В сградата на Софийска митрополия се състоя среща на негово светейшество патриарх Неофит с извънредния и пълномощен посланник на Република Полша у нас, негово превъзходителство Кшиштоф Краевски. На срещата взеха участие господин Ярослав Годон, директор на Полския институт у нас, професор Иван Желев и негово преосвещенство мелнишкият епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод. Посланник Краевски поздрави негово светейшество с настъпилата нова 2018 година и пожела успех на страната ни в председателството на Европейския съюз, което България поема днес. Той представи изборникът със снимки на православието у нас, създаден с благословението на Варшавската митрополия. Каталогът е съставен от фотографии, които участваха в конкурса на фотографския сайт ortphoto.net. Темата на конкурса бе цветовете на православието, а самото мероприятие имаше за цел да представи разнообразието и красотата на православието в България. По думите на посланник Краевски, по този начин се оказва голямото уважение от страна на Полша и православната църква там към българската православна църква. От своя страна негово светейшество благодари за оказаната чест, като добави голямото уважение, което питае към Варшавския и на цяла Полша митрополит Сава, който винаги се е застъпвал за каноничната българска църква по време на разкола. Каталогът със фотографии от България е написан на 4 езика, което ще спомогне доброто пътуване и откриване на духовните обекти в страната ни от туристи от Полша. Посланник Краевски изрази готовност за представянето на фотоалбума в сградата на Софийска митрополия, както и провеждането на научна конференция, в която да се покаже доброто сътрудничество и взаимно уважение на посолството на Република Полша и Българската православна църква.